Сега се пускай го. Браво. Дай втори. В момента учим Станислав Калянов, сина на Калян Бандита. Войчо, този клип го правя специално за теб, да си видиш сина, че в момента се учи да кара. Уча го със съединител да тръгва. Спи тук стани. Виж как спира. Така. Сега, какво ти казах при балкота научи? Съединителя? Така? Газ и пускаш плавно плавно. съединителя. Да. Дай газ, повече газ. Спускай. Виж колко тръгва, дай втора. Ама дей се засилва, нормално сега, дей дай газ. Ето де. Карай зад гофа, дей да го минаваш. Синът ти май ще стане по-добър шофьор от тебе, Войчо. Спирай тук. Така. Дай пак. Газ. Ай, звониш се, татко. Дай. Натисни тела, бе. Сега нормално е. Да. Така, чакай да мини голфа. Добре. Че имаме тук други учебни коли. Купаня. Да. Така, с повече газ стани, пускаш пълно. Така. По-плавно, зави, че тези деца тук да не ти скочат. Мокни е. Така, спирай. Зави. Дай тръгни. Чакай малко. Зави още. До края той. Дай тръгни. Леко. Пускай седи телата. Зави надясно. Зави, дай втора. Само че. Чакай, дай